Половин глас. Тоест ще участваме на всеки 50% от гласуванията. Специално за еврото, не е ли точно това идеята на обединението? Една валута за целия континент. Чудесно звучи. Това, чудесно. Това нещо никога не е било предвиждано още от самото начало. Никога. Ако, примерно, да кажем, лидерите на Франция и на Германия бяха казали на своите народи в 50-те години, когато започва процеса на евроинтеграцията, ние ще унищожим франка и марката, те ще да ги унищожат с камъни. Буквално е смисъл на думата. Това нещо не се каза. Впоследствие вече... Аз не си спомням Шуман и Аденауер какво се говори за валути. Няма как да се спомня, защото не си бил роден тогава. Не съм, въпросът е, че някъде не е писано нещо. Почти, да, ще видиш, няма такова нещо. Впоследствие се появява идеята за една такава виртуална валута, въображаема, която се наричаше EQ. Ако помниш, имаше такова нещо. Имаше EQ. Такава идея, да. Точно така. Не, тя не беше идея. Тя съществуваше. Виртуална. Да, защото нямаше реална така. А да приравняване всяка... Точно така. EQ-то... Всяка валута се приравнява към EQ. По френска идея, да, по френска идея, EQ-то това е една но такава... Но не съществува като банкнота. Точно така. Тя не съществуваше като реална парична единица, но съществуваше като измервателна единица. Така, нали? Нещо като от сорта 1 грам. Математическа, така, да. Математическа, виртуална парична единица. И? Французите тогава наложиха EQ, защото EQ-то е една от френските парични... Да, един от френските... Една от френските монети през средновековието. Така, съответно след това вече започна да се говори за евро, въведе се еврото и така нататък. А какво стана с EQ-то? Аз не си нищо, EQ-то стана евро. EQ-то стана евро, EQ-то обаче стана хартиено евро. Вече почна да измества... Истинска, от виртуална стана истинска валута, да. Аз мисля, че този континент е обречен на войни, ако не се обедини, ако няма обща валута и ако има граници. Ами... И е по-добре наистина да се слеем... племена с племена и наистина да има вече нация европеец. Не, няма как да стане това нещо. Защо да не стане? Ми, няма как да стане, защото влизат мароканците отдолу, но това няма как да стане. Но не иначе имаше заради, как да стане. Не само заради мароканците. Ако имаше как да стане, то вече ще се случва. Естествените процеси се случват независимо от това дали някой иска или не иска. Неестествените процеси... Естествените процеси... Естественият процес е, примерно, ако... Примерно... Божието дело, което се случва така или иначе. Не. Провидението. Не, как... естествен процес е, примерно, да кажем, когато живеят в една държава, няколко различни етноса, да се обединят в крайна сметка и да се слеят. Е? Така се слели траки славяни спра българи и се е създал днешния български народ. И? Независимо от опитите да бъдем разцепени. Да, не, поради една много проста причина. Европа не е една държава и никога няма да бъде една държава. Никога. А дори да стане една държава, едно е да слееш примерно няколко стотин хиляди души до 1-2 милиона. Механично, да. Друго е, ние сме близо 400 милиона европейски континент. Да, 500 даже. Как точно ще стане? Как? Без граници. Всеки живее и пътува където си иска. Всеки се жени за когото си иска. Всеки се жени, разбира се. Не, то е то така да има... става сливането по принцип. То е с смесени бракове. Но да има все пак граници Европа, защото Европа няма граници. Това, което ме ужасява, че тя ще вземе се разпространи до Азербайджан. И то не може. Колкото повече на такива трупа, ще е толкова по-трудно се смесват. Единствените формирования в историята, които нямат граници, са империите. Само те непрекъснато растат и в момента, в който спрат да растат, загниват и рухват обратно. Затова момента, в който една империя започне да се огражда с огради, е момента на нейната смърт и загниване. Макар че минават пак още няколко столетия. Така мисля... случва с Римската империя. Като спира да расте, огражда границите си и германците ги сринаха. Нямаше ли вариант да възродим Европейския съюз по метода на Римската империя? Просто едно цяло Средиземноморие да бъде една голяма държава Европа. Ами той има включително такъв... и с арабите отдолу. Не, има такъв между другото инструмент за сътрудничество между Европейския съюз и държавите от Магреба, нали? Тоест, това да. Са петте държави в Северна Африка. Но там има много сериозен и тежък цивилизационен разлом. Сега, има разбира се държави там, които елитите им са така доста добре образовани, имат геополитическо мислене, имат стратегия, те също гледат по някакъв начин на Черна Африка като на заплаха за тях, защото Черна Африка е субсахарска, тази, която да. Е на юг от Сахара. Но това не означава, че елита като мисли нещо, държавата с цялото и население, примерно, ще го последва. Разбираш ли? Ето, давам ти един прост чек, пример с Алжир. Алжирската държава е създадена 62-а година след много тежка, близо 10-годишна, 8-годишна всъщност война с Франция, която колонизира Алжир. По това време, между другото, крайбрежието на Алжир е френско. Френско е, да. Там има, не, френско има предвид като население. Там няма почти араби. Там живеят само французи. Има няколко милиони и половина, близо 2 милиона има френски колонисти. Родени там, израснали там, вече трето-четвърто поколение. Арабите успяват да ги изтласкат всичките. Създават една много добре проспираща държава в един момент.
която обаче става жертва на собствения си успех, защото началото на 90-те години започна тежка гражданска война. Да. И се клаха и се колиха там близо 10 години с Ислямския фронт за спасение. В крайна сметка победиха, така да се каже, привърженици се на цивилното гражданско общество, на секуларистите, нали, те, които искат да се раздели религията от държавата, но въпреки всичко и до сега, въпреки че Алжир разполага с наистина страхотен елит, което ние не знаем, разбира се, защото гледаме изключително отгоре-отгоре там някакви араби. Дължи, нали? Дължи, да. Този елит не успява да тласне на 100% собствения си народ, който е една част от него, си иска нещо съвсем различно. Mm-hmm. И това е разделението между върха и низината. При нас има нещо още по-отвратително. Там при тях поне има връх, който наистина мисли доброто за собствената си държава. А тук при нас имаме връх, който е във всяка една друга нормална ситуация би бил в най-дълбокото дъно. Част от утайката. Но при нас всичко е обърнато наобратно. Утайката вместо на дъното е на върха. А качеството на утайката, едно основно качество на утайката е да се стича, да се разлива, да мирише гадно. И така цялото ни общество започва да изглежда по този неприятен начин. По този повод, понеже депутатите са функция на избирателите си, ти направи твърде сложен разговор. Не трябва ли да опростиш малко разговора и просто да си наистина спасител и да ти вярва? Не. Защото колкото повече усложняваме, аз чува сега дали ще ни гледат. Ти пощава Алжир, път това пада. Не, виж сега. Най-лесно е да кажеш на хората това нещо. Сега аз ще ви спася, ще ви направя заплатите примерно по 10 000 лева, пък пенсиите по 2500 лева. Така. И това е най-прекият път към провала, защото няма да го направя. Ти не можеш и да не го направиш. Това казвам, няма да го направя, защото не мога да го направя. Така. Ако им кажеш истинията, дали хора ще изберат? Защото те са свикнали да избират спасители, човек. Така, прав си. Обаче, виж, аз разчитам на друго нещо. Предпочитам бавният, но устойчив растеж. Устойчив и необратим растеж. Пред растежа тип избухване на фойерверк. За секунда блясък, еха колко е невероятно и след това тъмнина. Да давам ли пример с една партия от миналата година, която тази година влезе в парламент? Няма смисъл. Не. Така. Цяло едно поколение, това е пример. Така, и от тази гледна точка ние се борим за всяка една българска душа. За всеки един човек. Аз това, тук преди малко като влязохме, нали, ти какво ми каза, защото водих един разговор с човек, ти ми каза телефонът ти го имат всички. Да, телефонът ми го имат всички. Да, аз съм го дал през годините на много хора. И сега казвам, че трябва да сменя телефон, но не го сменям, защото за мен това е много важна обратна връзка. Аз съм длъжен да обърна внимание на всеки. Да, това е много тежко, много е натварващо, нали, звънят и всякакви хора, всеки свой кошмар. Обаче ние нямаме друг избор. Защото ето днес си писах с един от многото хора, с които си пиша всеки ден, нали, случайни такива. Питаме нещо за президентска република. Трябва да стане президентска република, господин Костинов, задължително. Викам, абсурд, няма как да стане, ние сме против. Ма как аз ще ви подкрепя само ако сме за президентска република? Ми викам, ето ние не сме. Ще изгубите моя глас. Ми викам, добре, сега ще обясня защо не съм за президентска република. Искате ли Росен Плевнелев да ни бъде президент? Кой? Росен Плевнелев, искате ли да ни бъде президент? И той казва, ми не, еми тогава. Ма той няма как да стане. Ми викам, бъркате, той вече стана. Не, ма ние сега няма да го изберем. Кой ви каза, че няма да го изберете? Повярвайте ми, когато трябва да се контролира един и едно, когато трябва да се контролира 240 съвсем различно. Или айде не са 247-8, които са лидерите на парламентарните партии. Нали разбирате как падате сами в капана на доброто си намерение, настроение, защото вие сега, примерно, да кажем си мислите, ето сега ние ще изберем един силен човек. И той каза, ами да, сега като се замисля, вие сте прав, да, добре. И го спечели. И го спечелих, надявам се. Ако вие избирахте наистина така умни хора, хора, за които не вярвате написаното в жълтите вестници, може би президентската република нямаше да е толкова лоша идея. Но прави впечатление, че наистина утайката бива избирана и се катери по-нагоре и всеки следващ управник е по-гламав от предишния. И ние за това не сме против президентска република по принцип, а заради сегашните условия в нашата страна. Защото ще ни изберат не Росен Плевнелев и Бойко Борисов ще ни изберат и след това не знам и може и Дилян Пеевски да ни изберат накрая. Да ни изберат на търтван, Знаем как правят изборите. Така. И за това в момента дори хаоса на парламентарната република е за предпочитане пред организирания тоталитарен опадък на президентската република, което ще се случи, ако това бъде направено, разбира се. Не, че ние няма да се борим. Между другото, същия принцип и същия пример като с новата конституция. Нали? Това беше една друга любима дъвка. Дай да сменим конституцията. На Бойко дъвка. Не, тя не беше на Бойко. Тя беше на психодесните, беше на либералите, беше трябва да сменим конституцията, тази когато конституция. Когато беше най-закъсал Бойко, излезе и каза промяна в конституцията. Въобще забрахме за това. И тези, които казваха как трябва да има нова конституция. Казва някаква глупост, после казва друга глупост, после трета глупост. И тези, които най-много искаха да се смени конституцията, на същия ден се отмениха, се отказаха от собствената си идея. На същия ден. Еми да. Ето.
И една, хубавото между другото на това нещо е, че поне една от дъвките на прехода приключи. Що? Още може да се говори за Велико народно събрание. Прогнозата на Костадинов, за да влезе в този един час, който искахме да влезе. Прогнозата за живота на хората. Как да ти кажа кое? Какво се случва тази седмица? Кога ще има избори? Това е една краткосрочна прогноза до март месец, примерно. Смятам, че март месец ще има избори. И ще работя за това нещо. Ама... Разбира се, има шанси да не се случи, но според мен е по-голяма е вероятността да имаме нови избори през март месец. По-голяма е вероятността. И това е по-добрия вариант за България. Ако стане това, което си мисля, че ще победи кабинета на професор Габровски, ти какво ще правиш? Ще се борим с този. Един мандат опозиция. Ще се бориш с. Един мандат ли? Няма да изкара няколко месеца. Ма то така и за Беров се говореше. Ма няма да изкара няколко месеца. Е, той изкара ли един мандат, Беров? Ами, доста време постоя. Не постоя ли? Тогава стана точно един приятен застой. Ами, ще ти припомня, че тогава зад него стояха две партии, които имаха мнозинство. А тук сега говорим за правителство, което ще бъде избрано с измама. Тоест някой ще излезе. Да. Той как ще бъде ще правителство не е ясно. Това е абсурд. Това е агония. Какъв е смисъл да продължаваме този всичко е гония в момента, бе, Костадине. Просто аз не виждам как ще агонията се измъкнем на държавността. Това... Ами ще се измъкнем ето по този начин. Говорим и сядаме и се разбираме честно и почтено с нашите избиратели. Им казваме, вижте какво. Добре, говорим, сядаме честно и почтено с нашите избиратели и избираме Костадинов и после честно и почтено с американците. Това разбрах от този разговор, предлагам ти до тук да прекратим. Как така с американците? Ами, защото като те избера, че трябва да се разбира с американците пети път. Що се преш? Ако аз имам подкрепата на българския народ, не ми е нужно да се разбирам с който да било друг. И това, който не го вярва, ще има възможност да го види, защото рано или късно Възраждане ще управлява България. И тъй като пак повдигаш скептично вежди, да, чело и така нататък, така добре, не си единствения. Много сте тези скептиците. И през годините многократно сме оборвали нашите скептици. То не беше за този, щяхме да се хванем за онзи, тя щяхме да се продадем тук, там, златен пръст, един път, втори път, трети. Включително и сега в момента ти казвам пак, ако искам днеска, сега, на момента. Той има вашата народна става подкрепа и ще пребори американците. За момента подкрепата не е достатъчно. Веждате ще се борим на кой да стане политик доста най-често се вдигаш? Веждате на кой политик? Не знам. Волен си. Така ли? Ти си го съдил по-внимателно. Имаше такава една вежда. Благодаря ти много. Не искам да излизам, защото искам да го пусна бързо, да излизаме повече от този един час. Благодаря ти, че се отзоваваш. Призовавам всички политици, правете като Костадинов. Тук трябва да бъде такова гостуване, каквото правите по телевизиите. Много по, много по-свойски, много по-приятно, много по-спокойно. Не е така. Не е така. Не. Чакай малко. Ти не си като по телевизиите. Дай да ги измамим малко. Да ми кажем, да, ме, кажи колко друго съм свестен, колко ти да, е лесно. Да, бе, свестен си така е, да. Да. В определен момент. Когато гласувам за него. Благодаря ти още ни път. Благодаря ти аз.